Здравейте, деца! Аз съм баба Коледа, а до Коледа остават 14 дни. Днес ще ви разкажа за звездите. Вие виждали ли сте звездите? Да, надявам се, че сте толкова любопитни, колкото едно от моите мечета. Това мое любопитно мече вярвало, че всяка нощ звездите слизат от небето и си играят с неговите играчки и му изпиват медения чай. Затова решило една нощ да не спи. Седяло подпряно на прозореца, гледало и броило звездите. Да, ама те никак не мърдали от небето. Изморило се моето мече да седи на прозореца, легнало и заспало. И тогава най-голямата звезда вечерница бързо се спуснала до прозорчето, отворила прозореца и казала на останалите звезди: „Бързо, идвайте да играем!“ Влезли всички звезди в къщата на Мечо и започнали да играят. С неговото плюшено зайче, рисували с неговите моливчета, резали с неговата ножица и накрая си разделили медения чай на Мечо. Понеже започнало да става светло, всички звезди излезли обратно на небето, вечерница затворила прозореца и всичко станало както преди. Мечо отвори очи и си казал: „Сигурен съм, че тази нощ звездите не са слизали от небето.“ Обаче като погледнал на масата, какво да види? Медената му напитка пак я нямала. Казал Мечо: „Тази нощ пак ще гледам на прозореца. Ама те си седат на небето.“ Седат, знаете ли защо? Нито една звезда не обича да играе с вашите играчки, докато я гледате. Затова си легнете. Всички звездички ще бъдат при вас. Бъдете сигурни. А когато се събудите, аз ще ви разкажа нова приказка. До утре!